Какво ще правя с този проект по култура сега? Как изглежда един идеален владетел? Може би аз съм идеалният владетел. Айде ще го мисля после. Bütün bu benim. Balo, perce to harti. Настрава май фобон. Мерси. Както виждате, ежедневието на идеалния ни владетел не започва по-различно от това на нормален човек. Нашия герой, Константин 11 Палеолог, взел фамилията на майка си Драгаш, се възцарява на престола на 6 януари 1449 година. Макар да не управлява дълго, а именно 4 години, той загива геройски, защитавайки и сражавайки се до последен дъх за стените и за самият си град. Честа сутрин императорът провеждал комплексна тренировка, включваща упражнения за гърди, бицепс и гръб. Понякога обаче императорът се затруднява с последните повторения и прибягвал до помощта на своята вярна дясна ръка, а именно нацепеният иконом Бало. След това императорът хапвал нещо леко, включващо месо и някаква чорба. Въпреки че не се славил с особена интелигентност, императорът обичал да чете книги, повече военни, и често имал дипломатически отношения с други владетели. Janos, ti si un bania del fos. To sei na istiudze do kaita paidia. Кала? Пос ейсай? Ah, leiton. E do imaste elfros tuturi santus turcos. Понякога обичал да излиза на балкона и да наблюдава какво се случва в града му. Доверената му дясна ръка, Бало, често носел договори, които императорът трябвало да подпише. Те също така се наслаждавали на традиционна българска музика. Наслаждавали се на музика на чужди страни. А денят на императора завършил с голям пир. Едно от удоволствията на императора обаче било лова.
където той често преследвал чудното животно чебурашка. Понякога дори прибягвал до странни методи за намиране на чебурашка, използвайки следите му. Императорът винаги бил много близко до животното, но така и не успял да го хване. Все пак денят не трябвало да бъде празен. Имате ли нужда от оръжие за масово унищожение? Да! Случайно да са ви оградили турците? Да! Само сега, за 19,99. Вземете! Топ! Ако се обадите в следващите 10 минути, получавате втори топ безплатно! Звъннете ми 0888696969. Императора, един търговец иска да влезе при вас. Покани го. Така. Не, това. Не, и това. Не, и това. Не, и това. Аха, ето. Är längst till på sig skrämmat det kommer. Stoppor hejo ekonomikon. Βασιλέος, έρχομαι ένα πρόβλημα. Είναι μόνο μία δέκα. Nej. Останала ми е само една жълтица. Проблем ли ще е това? Да. Дали би имал някого други го, който да плати толкова много за моят топ? والليلة دوب ولازم نرضى بالمكتوب الليلة دي الليلة دوب
Това, което видяхте в големи дози, беше истина. Драгаш не е имал възможността да си позволи Орбан и услугите му, затова унгарец отива при Мехмед II, където успяват да построят 80 топа, с които превземат града. По ирония на съдбата или не, Орбан умира в взривеното оръдие. Както знаем, обсадата на града започва на 5 април 1653 година. Смятаме, че султанът, заедно с малък отряд, е намерил таен вход към Константинопол и така са влезли в града и са успяли да превземат империята. Στις μονάδες που έφθαναν περιλαμβάνονταν και μονάδες Σέρβων, Ούγγρων, ακόμη και Ελλήνων και παρατάσσονταν με βάση το λεπτομερές σχέδιο που είχε συντάξει ο ίδιος ο Σουλτάνος. Στη δεξιά πτέρυγα της τουρκικής παράταξης βρίσκονταν στρατιώτες από τη Μικρά Ασία υπό τη διοίκηση του Μουσταφά Πασά. Την αριστερή πτέρυγα σχημάτιζαν στρατιώτες από τα Βαλκάνια υπό τις διαταγές του Τουραχάν Μπεϊλέρμπεϊ της Ρούμελης. Πίσω από το κέντρο της παράταξης υπήρχε ισχυρότατη εφεδρεία, ενώ στην περιοχή γύρω από το Γαλατά τοποθετήθηκαν μονάδες πεζικού και πυροβολικού υπό τους Ζαγανό Πασά και Καρατζά Μπέι. Στις 5 Απριλίου 1453 άρχισε η πολιορκία. Η σκηνή του Σουλτάνου τοποθετήθηκε στα δεξιά της πύλης του Αγίου Ρωμανού, απέναντι από την οποία τοποθετήθηκε το τεράστιο πυροβόλο του Ουρβανού. Τα υπόλοιπα πυροβόλα του, περίπου 70, τοποθετήθηκαν σε 14 άλλα σημεία και άρχισαν αμέσως το έργο της κατεδάφισης των τυχών. Απέναντι από το Σουλτάνο παρατάχθηκε ο Ιουστινιάνης με 3.000 άνδρες και εκεί κοντά εγκατέστησε το στρατηγείο του και ο αυτοκράτορας. Шама, евет сексуални баши бузуку. Nihayet. Sultan, silah kalamos. Ateş! Γιουρκόη, έρχουσι. Ώρα για πόλεμο. Στρατιώτες! Τουρκόη γουλό πλησιάζει! Δεν τα βρίσκονται. Σήμερα βρούμε γουλό είναι πετάνθιε. Αλλά πρέπει να προστάζει την πόλεμος! Σπεχέ μου! Τουρκόοι έχουν βρε μικρά πόρτα καί το καί μέσα εις πεν πόλε!
Отнали ми в порно! Командир порно! Мажа! Турска сган! Всичко това вече е мое! Мое! Телефона на Валю. Брато, няма ти се вярва какво сънувах. Аре, там обличи си, идвай при нас, ще ти покажа. Той, аз кажи какво сънува. Абе... Сънувах, че съм идеалният владетел и май бех драгаш, защото нямах пари да си плата топа. И ти наистина ли смяташ, че той е идеалният владетел? Не, в смисъл, то е ясно, че идеални владетели няма, но в предвид това, че наистина не е имал големи ресурси, пак е защитавал града достойно. Много императори на неговото място биха избягали и позволили империята да падне още по-лесно. А и не знаеш какво би станало, ако беше взел топа, така че... Да, но все пак за всеки човек идеалният владетел го избира според възгледите си. Така е, затова мисля, че Драгаш може да ни свърши работа. Да, наистина. Ти мислиш как ще направим проекта? Не. Айде снимаме филм! Добре, биг тейст и средни картофи. Айде, моля те, не рейте само пак чакай, моля те, ще ти поръчам много неща. Не мога да ви дам. Моля те, защо? Защото те приятели на родина нямам право да давам на пешеходци. За филм. Моля те. Това е филма, да, това е кофе. Не се изгубили, моля те. Не, наистина, то не зависи